Довърши го, бе! Ма така се не рекрутнах, бе, пък. Токсик, лапета. Добре, сега вече рекрутвам. Между другото даваха сам вкъщи. Ще така ми. Шицон. 60 пик на аурата. Аз не мога да се едитна, човек. То на дефолта. 30. Пичовете, знаете ли къде си? 49. Спами да ми, спами. Взех се една. Спами пак. 100 на едно дет. Найс. Махни, бе! Трябва да букна никъде. Те сме бокснаха. Се на дефолта. Колко? Оли шит, ламер. Так излагаш се. Знам, виж ги какви това 200 ми бия. Не, наби му 200. Аз играя. Не ми лагва. Аз вече почвам да шитълвам и двамата. Аз защо съм 50 пинг в креатива и ми показва Хикс? Аз сега, значи сега почвам и тачето генгста, да видиш какъв шитъм пада. Сега ще виж какъв шитон, който ще ми направя. 30. Опа, 200. Шитъм! Лайте. Да, ще махнах 100. Пикакс на едно е. Бата то вър... Чакай. Викам се, че и двамата ви износи. Светли тук Ама ли? ти как те искаш, бе, лади ще се искаш. Аз си играя един пръс. Мокни, бе, вече, бе. Мок. Едит. Вижте и другия отзад. Ама разбира се. Ай ми така, то не го убиеш си бот. Поправи се, ако си бот, ако го убиеш си стич. Браво, бе, мой човек. Добре, че ми така да закери. Аз съм 0 демидж, ми така е 700. Шитон Абе, куит. сещаш ли се там, като играхме за първ път във втори сезон и там ти каза, че отиваш да цъкаш сейф да урал? 200. 100? Пича не може Ай, пикакс, брат. На. Да си бият Много чки. сме токсик. Тия да си бият чки, въпреки че няма какво да си ги бият, те. Стига си ме бул. Окей. Леле. Взех. Пичо ми едитва прозорче. Аз му влизам в стена, аз му се помня да влизам през стената, но ми едитва прозорче. Леле. Пичо ми ако не имам вънка някак да чуят. Майко, колко е слаб този дефолт. Ако те не фризнат, така не, ако не набият 200, значи нямат никакви шансове. Под на дефолта, 30 лайт. Аз не мога да едитвам. Хелп! Ама то се 0 пинг! Убей го. Колко
Колко на колко сте? Просто ми влиза в бокса следно не държа. Аз държа. Колко на колко сте? 5 на 3. За вас? Да. Аз съм 5 на 4. Я! Ще ви кажеш ли колко време, че му набията да умре? 4 на 5 за нас. Сега ще му набията да умре. Еми 200. Ама кога успя да се хиляда? 450 трябва да му забиеш, да умре. Този дефолт е на едно. И другия минус 60. Вой направих, вой брат. Какво е харта, какво е? На колко е? Не дайте как си. Имаш ли риба ми так, ако имаш респаун? Ама той ще хилне. Ха! Респаун ми так. Ма на ланшот ще ти е така. Виждаш ли как имам рибка? Брат, аз ти казах да се респаунеш, защо не ме слушаш? Спълнах се. Респаунал се като най-накрая. I'm a gummy bear. I'm a gummy bear. Сега той сигурно ще пита майко, леле! Това казва. Той ще пита сигурно. Въпреки че ти свикаш лента, но... Да, ляга. Пичовете са изи. Особено пък на мене. Има актуализация на... Вече това е втора актуализация на софтуера на тела ми за днеска. Вашия софтуер е актуален. Оли, ема се. Нали ако ми едитва, ще едитва. Ти си правил трипъл пъмп, човек. Как да стане? Двама ти правят трипъл пъмп, найс. Даже ми правят склот пъмп. Не ги е срам. Те ми правят дабъл пъмп, ама по 2. То? На едно, братца, ако умра. Едитни 110. 3 на едно. 50. Това, тая аура. Мой човек, как я намеря, с Ники ще я причукам. Убия. Предизвиквам. Предизвикваш. Шито, лека полагаш. Защо за тук си ми го сложил това в клъпа? Брат, защото много ме керви. Не. Остави си го. Остави го. Вика, даже почва да го танцува и след една минута се усеща. Защо ми е болна съна? 120! Майко! Стой, ще му едитна. Трябваше пикак. Чай да го таймнем. 2 пъти удрям с кирка и го таймваме. Леле, колко са. Ники ги чупи с тактик, ле. Гледай сега как ще излева стената. Казвате 100, 90, 100, на лайт. Дефолта до тебе. Бей го.
Болнес. Леле. Искам на 10-ти рънд, като им го вземем да танцуваш Boneless. Добре. Ама ние играем до 15, защото ще им брънкат. До 10 казах, до 10 играем. Аз казах до 10. А пара до 15 ще ми се цъка. Вау, дефолта ми заби 100. 200. Леле. Пича. Не бе. Чил. Ника ги чупи с кари, хитва много. О, виж, взех стена. Holy Jesus. 30. Пак поне го хитнах, нали, беше по стената. Той има дерби. Ти как пак, давай. Get shit on kit. Boneless. А, така бе. Айде още един рънд, айде до 15 до 15, че искам го скриншот да бъде до 15. Че някой може да... Как така се не? То не. То са буквалния смисъл на едно. Наби ми 200 пича. Буквално бях от 150 и пича ми наби 200. Леле. Ама сега ако ни бият, те си виновен. До 15 няма ни бият, тия баш ли са слаби. Ма аз им се оставям, бе. Holy G. Holy moly donut chop. 140? Де? Тебе ли те нокнаха или? Читон! Хуа! Get shit on. Давай, бой. Спам на кучи. Леле, идват. Бой. Браво, бе. Чакай, искам да си намеря райд да поня. Стига. Човек, те имаш 1 милиард емота, между другото. Да, знам, това забеляза ли го? Да. И джейлокинга много ме кефи мене. Сигурно даже не знаеш кой е много. 80 на... Holy shit. На, пикекс. А, така бе. Той е между другото, Boneless радва, защото музичката ме радва мене. Аз си го купих заради един приятел, защото той много, много танцуваше и той, нали, ми идваше на гости, аз си го купих веднъж. Ай сега, моя стена е. И така, влиза и умира, нали? На едно ти е. Знай съм, и аз съм на 0. Аз съм на 0 минус 1. Дефолта трябва да почуем малко. Много забих и той през стената ме уби. Не, то, нали знаеш, там, като стане жълта да мекат някой е напикал. Аз не мога да се едитна. Значи не мога стената да се едитна. Аз
обичам учувам играта или това от Никчо, който го Аз ще взема. Rainbow Classic? колко. Динг, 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 динг. Ники, Пашо, Кажи ми. почвай динги-динги. Динг-диринг-диринг-диринг-диринг. Пашо отиде за TikTok. А така, така не ще отиде клипа за YouTube. Вау! Виждам се. Оп 30. Между другото, аз тук съм забелязал, че всяка стена на тия пичове им взима. Майко, леле, това ще е клип. Да ги клоунали в TikTok. Ако някой разбере. О, не, чусти е. Get shit on kid. Стой си там на мене. Дефолтът ти е само. Ако умреш от дефолта, ни так ти си слабне, нали знаеш? Пича, прозорчите, освен прозорчите нещо, моли да е това? Нали... Get shit on kid! Чакай сега, get clipped for... Айде, GG, бой! На 14 за 7. Довършения. Принцип, Дай да направим още един рунд, защото на Леония беше афка. аз не спомних с скриншоти. А то как скриншот в лаптоп? От компютър то, по принцип, той е също като компютър, има едно Той копче не- на клавиатурата. Има едно копче на клавиатурата print screen. Майко. И GG хора, оставаме, нали, тия са спасови. Айде, get shit on. Get shit on, да, и това ще отидем в имейл. Айде, бакка бе.